Сутрин ще чета в едно от местата, в 1 Коринтияни, 3 глава, 16 и 17 стихове, много ясно казва там, че между другото темата ще бъде за Божия храм. Чета. Може ли да се справим за Словото? Благодаря ви. Не знам дали имате това обичай, ама все пак все Божието Слово и това са думите на нашия Господ. Благодаря ви. Оставам. 1 Коринтияни, 3 глава, 16 и 17 стихове. В името на Исус чета Словото на Бога. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия Дух живее във вас? Ако някой развали Божия храм, него Бог ще развали. Защото Божия храм е свят, а този храм сте вие. Амин. Кажете ми, можете да се вземете. Можете да си вземете местата. На едно от местата казва, че ние трябва да запазим телата си и душите си чисти за Господа. Бог изисква от нас да запазим и умовете си чисти. Ние виждаме този пасаж, какво каза? А този храм, това сте вие. Така че, ако опишеме картинката подробно и да влеземе малко по-надълбоко, този храм е твоето сърце. Знаете ли, имал съм един случай в България, един брат е тапицер. Знаете кой е тапицер, нали? Една мебел взимаш и я претапицираш. Ето пример ще ви дам сега. Когато ние бяхме в света, в Ефесяни 2 глава каза: и съживи вас, когато бяхте мъртви, поради вашите грехове и престъпления. И ние, когато виждаме този пасаж, Божието Слово ни говори, че ние сме били някогаш в този свят и сме били мъртви. Но днес ние сме храм на живия. И Духът на Бога е вътре във вас. Но забележете, че този храм трябва да бъде свят. Повтаряйте след мене. Този храм трябва да бъде свят. И да се върнем за претапицирането. Алелуя. Много от хората не правят истинска изповед и истинско покаяние. И когато човек не изповяда и не се покае с истинско покаяние, остават остатъци от стария собственик. А именно не искам да го споменавам кой е. Да го кажа ли кой е? Кажете, Бог да го смъмри. Той не заслужава да го кажа името. Много го мразя, знаете. Честно. Какво се случва? Повечето от вас не искат и не желаят да се разделят с старите си навици. Повечето от вас не искат, просто ми е добре. И какво правят в случая? Ето този стол ще дам пример. Хубав стол, Богатов. И ако този стол преобраз се на стария собственик, понеже ми е много удобно да си сядам на него, не искам да се разделям с него. Разбирате ли? И казвам, ами аз не може ли да го претапицирам? Няма да е бордо, ще е синьо. Много от нас ние постъпваме днес с нашето поведение и сърцата ни има остатъци още от това време, в което бяхме в робство. Бог не ни е призвал да бъдем роби. Бог не ни е призвал да бъдем и да живееме с дволичие, на половината да бъдем вярващи, в другата половина да бъдем невярващи. Божия лък е дошъл вътре в тебе, за да съсипе делата на дявола. А Божия храм е твоето сърце. Има много стихове, върху които ще размишляваме тази сутрин. И нека светите на това място да разберат, че светийството не преминава върху това да си пиеш, да си крадеш, да си пушиш, да праводействаш. Опа! Светийството е да живееш в святост. Светийството е Божия Дух
вътре в тебе и твоето съзнание, твоят ум да бъде променен. Не можеш, човек и брат или сестра тази и сутрин да разбереш само едно. Че твоето сърце принадлежи на Бог. Божието Слово каза, едно сърце са двама господари. И аз вярвам, че тази сутрин тя проповед идва на време и на място, защото Бог изисква от нас ние да променим какво? Време е да почистим сърцата си. Колко от вас са засегнати от това, което казах да си дигнете ръката? Вижте, никой не ви осъжда. Засегнате ли сте от това? Дигнете си ръцете. Слава Богу. Ще направим това. Божия Дух иска да дойде истински да усети твоето сърце. Знаете ли, обикновено се случи поради лъжливото покаяние. Да, има такова, да. Боже, прости ми на плана ти. Алелуя! Исус Христос така ли отишъл на кръста, ви питам? Исус Христос е отишъл на кръста, за да може ти да бъдеш спасен. Твоето име да бъде записано в книгата на живота. Аз страшно съм надъхан да говоря на тази тема, защото светиите трябва да разберат, че Бог е свят. И Неговите деца трябва да бъдат святи. Не можеш... Слушай, не ви познавам, но ми е достатъчно Бог да ми открие тази сутрин какво искам Бог чрез мен да ви каже. И Бог иска от вас да си очистите сърцата. Очистване! Истинско светийство! Истински поклонници! Истински синове и дъщери на Господа! Божието Слово казва, кой ви умая? Кой ви умая? В лошия смисъл. Слушай, никой не го интересува за това колко да боли главата. Но Бог го интересува и хората, като останат, искат да гледат сите. Хора, които не отдуват, не клеветят, хора, които не пуцат, хора, които не прородесат, това са делата на плътта. И вие като Божи дъщери синове, трябва да опасите семействата си, кажете амин. Я всички омъжени и сестрички да станат или жени. Всички омъжени на това място. Всички омъжени или жени. Само сестрите. Някои братия са станали. Ръкопляскайте за Господа. Дигнете си дясната ръка, сестрите ми. И прокламирайте с мене, заявете тази сутрин. Аз изповядвам, че Бог е вътре в мен. Аз ще се покорявам на моя мъж. Аз ще обичам моя мъж. Аз съм благословена. Аз ще опазя моето тяло само за моя мъж. Аз съм чиста. Аз съм благословена. Аз съм най-благословената тази сутрин. Моята славица. Алелуя. Сега има и братия. Може и жени, братия само. Всички мъжени братия. Майка съм повече. Айде, братия, ние направим изглед и спазим телата. Това значи прокламираме. Ей, дяволе, слушаш ли? Или се с мен. Ей, слушаш ли, дяволе, аз сега. Айде, дръжте си. Само мъже станате, нали? Алелуя. Дръжте си някакъв да кажете. Кажете, Господи, аз съм Твоят син. И тази сутрин искам да ме осветиш. Искам да ме благословиш. Аз заявявам, че моето тяло принадлежи на Теб. Аз заявявам и прокламирам, че моят живот е скрит в Теб. И моето тяло принадлежи не само на Теб, но и на моята съпруга.
Само на моята съпруга. Само на моята съпруга. Аз съм чист. Аз съм чист. Аз съм свят. Аз съм свят. И изповядвам, че моята по-добра половинка е моята съпруга. Амин. Хора, някой казва, че с половинки ви пратим от Христия половинки. Не викам алкохол, не. Така че, братя, аз вярвам, че мъжете трябва да пазят жените си и жените мъжете си. Да, е супер, затова ми намеквам и говоря, че Бог иска да се отърсиме. Бог иска да пресметнем и да се отдалечим от греха, ма на макс, не на минимум, да стоиме на ръба. Но аз вярвам, че тази сутрин Бог действа в сърцето ти. Аз вярвам, тази сутрин много неща ще лезат от теб. Ще не те познавам. Който ще да си. Но знаеш, има един, който ви познава. Има един, който знае думата преди да се изказва. Имаш ли тайни грехове? Не ги казай. Както брат Илия каза нещо, аз няма да го кажа до край, каза, лесно е да отидеш, когато съгрешиш и да отидеш в тайната си стаичка да кажеш, ей, слушай Боже, аз съм съгрешил. Ама трудно е да отидеш и да си изповядаш при някой брат с брат или сестра с сестра. Да кажеш, случай, човече, аз съгреших. Опа, веднага, тя така. Ами виж тия хора, сега ще кажат, ти си много нечестивец, ти си много грешен. А Божието Слово ни съветва, изповядайте греховете си един на друг. Така че нека Божия Дух да почива вътре в сърцата ви. Искам да ми обещаете нещо. Омъжените и не, които им предстоят, пазете телата си чисти. В Соломон си каза, леглото да бъде на всяко си почти. Така че, братя мои, вярвам, че вие сте мъдри хора на това място, вярвам, че Божия Дух, но все пак как да си го кажа, пазете се. Дяволът стои и се чуди погълне. Сега ще прочетем във 2 Коринтияни, 6 глава, 16 стих. Каква връзка има между Божия храм и идолите? Защото вие сте храм на живия Бог, както е казал Бог, ще се заселя сред тях и ще вървя с тях и ще им бъда Бог и те ще ми бъдат мой народ. Така че в 17 ние да го прочетем и тях и него. Затова излез посред тях и се отделете, каза Господ, и не се допирайте до нечисто и аз ще ви приема. Колко от вас смятат, че със собственото си поведение си излезли от този свят? Плотските дела, върховността. Ето аз си виждам как. Лично, знаете ли коя е най-голямата проповед? Не е как. Най-голямата проповед е твоят живот, какво говори за хората. Твоето поведение. Определи се, кажи на човека до тебе. Имай добро поведение, както пред Бога, така и пред човеци. Имайте добро поведение. Така като говорихме за идолите, аз ще кажа онзи пример за идола. Слушайте добре. Интересно ли ви? Добре. Имало един човек, който много обичал идолите. И една така стана, така голяма стана и наредил много идоли. Буда, Кришна, всички китайски, японски, български, ромски, всички. И всеки ден се кланял на тях. Отива, хайде на този идол, хайде на този идол. Всеки ден се покланя. Само той влизал един човек, друг, който чистише вътре. Идоли. Никой друг не го идваше. И обаче този читач, както обикновено, ние проповедниците, като разказвам история, са Божии хора като нас. Всеки път той си чудо как да говорим за идолите, там стиха пише. И каза, как да му кажа аз съм моя шеф сега, че Исус Христос е единствения Господ и ти идоли не са живи. Добре. Дойдох при него, шефът му каза, слушай, аз заминавам за чужбина.
и оставям ключа при тебе и ти само влизаш, ти както и до сега чисти всеки ден, докато се върна. И да внимаваш да не щупиш нито едно от тях. Човекът си е тръгнал, той е влезнал вътре и се чуди, гледа, мисли, какво да направи. Вземал една тояга голяма. И каза, сега ще ги щупа всичките вътре. И като почна. Тупа! Айде тука! Айде там! Всички идоли толкова много бяха, че той се надъхал и застанал до най-големия, така да си почине, защото като го гледа, кой го гледа, много усилия ще го тема. Застанал и си изморил. И си казал. Обаче Бог вече беше му отбил какво да направи на Божий човек. Взел тоягата и подхъл до най-големия Бог. Идола. Заключил вратата и си тръгнал. Идва шефа му, влиза вътре. Леле, идолите ми, какво стана? Идолите ми! Кара оня моя слуга или работника ми. Вика го, защо ти си щупил всичко? Както ли си ти ме гледай вътре всичко е щупено, само ти имаш ключ. И тогава се обърнал и каза, погледни то големия май с тоягата до него. Май той ги щупи всички останали. Тогава се обръща, шеф му каза, как той ще ги щупи, бе? Да то от глина и от кал! И той вика, да, и аз така казвам. Много пъти ние в нашия живот знаем, че това не е угодно пред Бог, но правим. Много пъти знаем, че идолите в сърцата са ни много. На много места да каза, ако не бъркам пастори, поправете ме, и вашето украшение да не е плетене, да не е кичене, да не си като коледна елкичка. Ние много пъти някои се пристрастяват към кола, синджир, злато, пари, имоти, дрежки, маратонки. Брат Тимо, айде сега, бе, много религиозно говориш, бе. Ора! Всичко, което е в повече, ще ги навреди. Идолите! Ние всекидневно Бог да ни прости. Кажете, Бог да ми прости. Аз виждам се. Айде всичко начало. Бог да ни прости. За което, нали? Че ние правим уж без да искаме, ама се за народ ще го правим. Защо така, бе, брат, не знам. Ако аз като Божи човек би казал за себе си, ще кажа, още не съм 100% духовен. Още не съм се отдал 100% на Бога. Има една част в мене. Знаете ли, аз така Бог ми откри, че за тези идоли и тези неща в сърцето ми, където има, тези духови, тези идоли се наричат недосегаеми. И време тая сутрин всички недосегаеми, досегашни вашите идоли. Сега, пример ще ви дам. Има някои на времето носеха, доколко се спомнят, леки подгори. По къщи се слагаха, на конете къде ги слагаха. Има някои си взимат синчирчетата, синьо мерикло. Да. Има някои взимат и правят всеки такива неща. И каза, леле, чакай да чукна на дърво. Суеверие! Суета! Бог не е в това! Бог е в святост! Бог иска да живее в чисти, неопетени, святи хора! Божията църква трябва да се знае, че Бог изиска всеки един от вас да посвети и да даде живота си на всеизгаряне пред Бога. Амин. Божия дух иска да царува в тебе и да изприсва от тебе святия дух до краен предел. Амин. Но повярвайте ми, ако ти не се промениш, ако ти продължиш да живееш, ако ти продължиш да си в тая суета, ти няма шанс да се спасиш. Слушайте ме, вашето спасение е застрашено. Не си мислете, че ходенето на църква ще ви помогне. Не, службата и чистите сърца ще наследват небесното царство. Дявол си каза, къде не си на църква? Но си имайте идоли, да не бъде.
Ходете си на църквата, продължавайте да мразите. Ходете си на църква, продължавайте да пиете тайно алкохол. Ходете си на църква, пушете си. Брате, аз намалих цигарите от две кутии на една, алелуя. Ма чакай, брат и сестро, Бог не те е създал нито да пушиш, нито да пиеш, нито да прелюбодействаш, нито да пошиваваш. Бог те е създал да имаш чиста връзка, свята, благогодна. Много от нас не сме готови за срещата ни с Бог. Знаете, смъртта е близко. Защо ви говоря за смърт? Ако ти не премахнеш и не изчистиш тази сутрин сърцето си и от тази сутрин да заживееш свят живот. Мисля, че беше в Исаия. Видението, когато видяхме. 6 глава, мисля, че беше. Първият стих. Какво каза? И тогава само той видя видение и каза, чуйте ме, къде в Божието Слово, знам, че братите ми знаят и съм сигурен, но ще питам църквата тази сутрин. Има ли някъде в Божието Слово да се повтаря една думичка 3 пъти, освен свят? Истина, истина. Моля? Бъркате. Истина, истина. 3 пъти или 2 пъти? 2 пъти. 2 пъти. Проверил съм го, изучил съм го, няма бъркате. Обърни се, кажи на човека до тебе. Бог заявява за святостта. Бог заявява за святостта. 3 пъти. 3 пъти. Той казва, чуйте, свят, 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 свят е Господ. Четири пъти ли го казва? Четири, нали? Аз не съм чел в моето слово или в моята Библия, а не там, вътре на брат. Да. Никъде не съм чул Бог е любов, любов, любов. Никъде не съм чул Бог е верен, верен, верен. Но съм чул, че Бог е свят, свят, свят е Господ Бог. Е, това църква искам тази сутрин да поемете в сърцата си. Святостта на Господа. Да го подирате, да живеете с Него, да се радвате в Него. И нека ваши сърца да бъдат изчистени тази сутрин. Но има едно условие. Какво чета стиховете? Не съм ли вкарал още в Словото. Това е само началото, но в Матея 12 глава 6 стих четем тази сутрин. Да, 6 стих. Колко от вас са докоснати това, което постоянно си дигат ръката? Ако не се докоснате, почва на много. Само да станете бързо. Така, готов съм. Проявих и с брат ми Библията. Четем. В Матея 12 глава 6 стих казва: но ви казвам, че тук има нещо повече от храм. Но ви казвам, че вие сте нещо повече от храм на Бога. Повтаряйте след мене. Аз вярвам. Браво, църква, изненадам се представя. Кажете, аз вярвам. Кажете, аз вярвам. Че Бог ме е призвал. Да живея в святост. Бог ме е избрал. И да живее в сърцето ми. Аз съм син или дъщеря, кажете. Аз съм син. Кажете, и Божия дух живее в мен. Бог е казал, че аз съм
към Него. И всичко вътре в мен вика към Него. Всичко вътре в мен каза, че това е моя баща. Всичко вътре в мене говори, че няма по-велико чувство от това да срещнеш Исус Христос. Няма нищо по-велико от това Бог да даде своя дух в сърцето ти, братко. Няма нищо по-велико от това Бог да изпълни сърцето ти. Няма по-истинско това да усещаш Неговите бащински ръце, как са винаги върху твоя живот. Няма нищо по-велико от това да издигаш името на Господа и да издигаш знамето Му. Бог е отишъл на празно на кръста и църквата трябва да стои на всякото му място. Ей, църкво, живейте си ясно от благоугоден. Обичай ближния както себе си, не мързи. Така че аз ви заявявам, че Божия дух иска вътре за вас да направи обиталище. Вие сте повече от храм. Вие сте повече от синове и дъщери, защото Бог е отишъл на кръста и умря заради тебе. Най-голямото свидетелство е това. Ти излезеш пред всички да кажеш, ей хора, има Бог и Той съществува. Следвайте го. Аз благодаря на Бог, че Бог промени моя живот. Аз благодаря на Бог, че Бог промени моята жена. Аз благодаря на Бог, че Бог е уникален. Ей, хора, сърцето ти ще изплодира. Не знам какво ви усещате, но аз съм повече от храм пред Бога. Аз съм очите на Бог. Аз с моите ръце са ръцете на Бог. И Бог чрез мен иска да живее и да твори, и да създава, да благославя, да изпирява, да разпъщава, да съживява, да поправява. Алелуя! Аз вярвам, че Бог изисква повече от това. Аз вярвам, че Исус Христос, който от дясно на Отца, е твоя баща. И Той е винаги на твоята страна. Той е този, който иска да промени твоя живот. Но знаеш ли, следващия стих ще ни отвори защо точно ние трябва да направим. Знаете ли, ще ви кажа една голяма тайна. Без Бога нямате шанс да се спасите. Без да бъдете последователи на Исус Христос не можете вие. Но има една голяма тайна. Ако само се допреш до Него. Ако само се договориш. Ако само кажеш, ще те следвам просто. Хора, сърцето ми ще изплодира от присъствието на Бога. И аз заявявам, че Бог е тук тази сутрин. Хора, много пъти съм казал, че когато дойде Бог така, си им чувството, че ще умра. Поради Неговата святост. И ви заявявам отново. Не си играйте с огъня. Сега повтаряте след мене. Бог е огън пояждаш. Вижте как звучи. Казахте го. Хайде още веднъж. Бог е огън пояждаш. Бог е огън пояждаш. Разбирате ли къде ви насучих тази сутрин? Колко от вас не разбират да си дигнат ръката? Цялата църква. Хора, аз не си играя с Бога. Той е царят и господарят. Мен ме е страх от Бог. Мен ме е страх, защото Той е великия. Той е владетелят на всичко. Той е владикът на всичко и на всеки. Той е този, който иска да промени твоя живот. Знаеш ли? Ти имаш уникалния шанс да влезеш в новия Йерусалим. Но знаеш ли? Веднъж умреш ли тук на земята, друг шанс нямаш. Но ако ти запазиш твоето сърце, хора, ние сме грешни, съзнаваме. Сега Бог ми говори, ти си грешен. Аз знам, че много от вас също се виждат грешни. Имаме една кръв, която се поляга на Голготския кръст. Аз се чувам и платени тази кръв. И ви заявявам тази сутрин.
Царят Исус Христос, ходатай на твоята душа. Ходатай, който ден и нощно иска връзка с теб. Той не иска да дойдеш и да му кажеш: ей, слушай, Исусе, имам проблем, ела! Бог ще дойде и ще разреши твоя проблем и казваш: Исусе, сега не ми трябваш. Има нещо по-велико от това. От твоя проблем да бъде решен. Цялата вечност е най-великото нещо. Ако ти само повярваш, тая сутрин подканвам от всички хора, докато проповядване му ще много малко, помислете си с какво трябва да се разделите за винаги. Тоест порок, недостатък и някакви такива неща. Идоли и такива неща. Помислете си. Днес казва Бог чрез мен на всички слушатели на това място: време е да се промените истински. Всички имаме с какво да се разделяме. И чуйте, не да претапицираме проблемите си или недостатъците си и да се стоят кътани там с нова облицовка. Нека да отворим в Матея, 21 глава, 12 стих. Глава, 12-13 стих. За мен това е ключовото заключение тази сутрин на проповедта. С тези стихове искам да ви оставям да мислите. Намерихте ли го? И Исус влезе в Божия храм и изпъди всички, които продаваха и купуваха в храма. И преобърна масите и отменителите на пари и столовете на онези, които продаваха кълби, и им каза: писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом. А вие го правите в разбойничество. Вау! Тук, ако питам от вас, какво ви прави впечатление, сигурен съм, че повечето от вас ще кажат: еми, че думът се приема в разбойнически вете. Аз не го гледам този. Аз го гледам първия стих. И Исус влезе в храма. Исус влезе в твоето сърце. Амин. Това е интересното да се случи тази сутрин. Искаш ли очистване на твоето сърце? Амин. Позволи на Исус да влезе вътре. Исус влезе. И знаете ли, неговото поведение не беше нежно. Той се готуваше. Остави Исус да влезе в сърцето ти и да разчисти всичко. Знаете ли колко вас го усещат в сърцето си вече, че Бог е накланя? Ти, кой друг? Ти, всички ще си вигнат ръцете. Бог ме подбужда и каза: Клинчо, кажи им, време е. Време е, аз. Хора, ако вие не допуснете Исус Христос да влезе вътре и да прогони всякакъв зъл дух, всякаква болест, всякакъв порок, всяко нечисто, всяко наследствени грехове, всичко, което може да е проклето или някой нещо ви направи, Исус Христос идва, принца на светлината, и вътре във вас е светлина. Амин. Хайде, кажете го с мен. Исусе, Аз те моля. ела в сърцето ми. Аз усещам, че сърцето ми е вече по-силно. Кажете: Исусе, аз позволявам на 100% да изпълни сърцето ми. Аз се разделям с стария начин на живот. Аз се разделям с това, което ми пречи